емисията ще видите. Националният оперативен щаб спира да дава редовния си сутрешен брифинг. 1,5 милиона дава Министерство на образованието на 2 мобилни оператора за Wi-Fi в ромските махали. Увеличение на сигналите за домашно насилие регистрират в цялата страна. Добър вечер! Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Светла Факирчева. 20 медицински сестри от спешното отделение на УМБАЛ Бургас разпространиха отворено писмо към свои колежки, които са напуснали отделението, но претендират да получат по 1000 лева от средствата на Министерство на здравеопазването, които са предназначени за медици на първа линия в борбата с коронавируса. От няколко дни 3 медицински сестри, които още през март са депозирали молбите си за напускане, не спират да се оплакват в социалните мрежи, да търсят медийни изяви и да твърдят, че били ощетени. Острата реакция на медицинските сестри, които не напуснаха поста си, е провокирана от участието на една от напусналите в национална телевизия, съобщиха от болницата днес. Доктор Илияна Иванова от МБАЛ Сливен, само на 43 години, е първият медик, който почина от коронавирус у нас. Тя не успя да се пребори с заразата. Лекарката е работела в инфекциозното отделение на болницата. Това съобщиха от Националния оперативен щаб. Доктор Иванова е била интубирана, но клиничната й картина се развила много бързо и това довело до фаталния край. Стотици нейни колеги изказаха съболезнования и се преклониха, макар и виртуално, пред работата и всеотдайността й. Националният оперативен щаб спира да дава редовния си сутрешен брифинг. Мотивите са, че българското общество вече е добре информирано за коронавируса, а и критиката, която щабът търпи напоследък. Три са основните сценария за развитието на COVID-19. Очаква се между 18 и 24 месеца да се констатира значителна активност на инфекцията. Това съобщи секретарят на щаба, доцент Димо Димов, тази сутрин. Като извод от процесите в света, респективно към нашите географски ширини, са изведени три основни сценария. Първият е за повтарящи се малки вълни, които ще се проявяват и през лятото, последователно през период от 2 години, и очаквана тенденция за намаляване на коронавируса през 2021 година. Вторият сценарий е за още по-голяма вълна през есента и зимата на 2020, което е типично за сезонните респираторни заболявания, и последващи една или повече по-малки вълни през 2021 година. Третият сценарий е за така нареченото бавно изгаряне на причинителя, текущо предаване, възникване на отделни случаи, но без ясно изразен вълнови модел. Независимо от сценария, очакванията са между 18 и 24 месеца да се констатира значителна активност на коронавирусната инфекция. Тези изводи навеждат, че обществата и страните трябва да се адаптират и да предприемат мерки, в които да може да се намери баланса между противоепидемичните мерки и, разбира се, възстановяването на икономическия и обществения живот. В тази връзка, както и в нашата страна, следваме тенденцията на постепенно, поетапно либерализиране на ограничителните мероприятия, на противоепидемичните мероприятия, като ще се анализира в следващите дни дали тези мерки дават необходимия ефект, независимо дали е в положителна или негативна посока, и същевременно последващо либерализиране или възвръщане към част от мерките. Това е модела, който следват всички страни. Това е модела, който прилагаме и в България. Увеличение на сигналите за домашно насилие регистрират в цялата страна. В Центъра за превенция на насилието и престъпността в Бургас също отчетоха скок на случаите на тормоз и побой над жени по време на изолацията заради коронавируса.
Въпреки затруднената комуникация заради коронавируса, се приемат сигнали за насилие и дистанционно, посочиха от Общинския център. От началото на извънредното положение до сега са извършени 44 консултации и са подадени 7 молби. Молбите са по-малко, защото хората се страхуват да дойдат до центъра заради епидемията. Има раз. И аз вярвам, че даже насилието е много по-голямо от това, с което ние в момента сме запознати, поради причина, че когато сте затворени с насилник в една такава изолация, липсата на работа, липсата на средства и прекомерна употреба на алкохол, както е в повечето случаи, води до ескалиране на агресията. За физическо насилие и то е породено точно от ескалиране на напрежението. Има физическо насилие, много пъти случаите са с майки с деца, т.е. това случва и пред децата, а те няма къде да отидат, понякога тяхните роднини са в доста далечно населено място и на тях им е трудно да се предвижат, страхуват се от насилника, но искам да кажа, че заедно с полицията много адекватно, въпреки че нали са концентрирани върху COVID-19, полицията винаги отреагира и в малките населени места, винаги се свързват с нас, изпращат ги, даже нали, патрулиращите коли просто ги водят тук при нас, за да подготвим молбата с цел тяхната безопасност. Общо от месец януари до април са извършени 144 консултации и са подадени 29 молби. В момента, въпреки извънредното положение, работи и кризисният център за настаняване на най-спешните и крайни случаи на домашно насилие. Знаете, че съдилищата не разглеждат дела, но по отношение на закона за домашното насилие, те разглеждат незабавна защита, т.е. при подаване на молбата, веднага съдът издава ограничителни мерки, с което защитава съответно правата на жертвите на насилие. Всички сигнали за домашно насилие от началото на извънредното положение заради коронавируса са за насилие и тормоз само над жени. Бургаски свободен университет е подготвен за онлайн кандидат студентска кампания това лято, съобщи ректорът професор Галя Христозова. След като университетът премина на изцяло онлайн обучение, там проведоха и първите изпитни сесии изцяло онлайн. Вече е публикувана пълната информация за кандидат-студентската кампания на сайта на БСУ, за да може всеки един кандидат-студент да получи достъп и да не бъде възпрепятстван при кандидатстването си. За да могат кандидат-студентите, които желаят да кандидатстват, да имат пълен достъп до всички възможни начини за кандидатстване, тъй като за правото е задължително изпит по български по история, разработили сме изпит по български и история в рамките на 1-2 дни ще пуснем и тази информация, така че да нямаме кандидат студенти, които нали, да имат пречка, че не могат да влязат в сградата, да си подадат документите. Цялата работа на информационния отдел, на учебния отдел са организирани онлайн. Колегите получават писма по електронни пощи, по телефонни обаждания, отговарят на всички студенти. Кандидат-студентите, които искат да се подготвят по изискванията на университета и да намерят специализирана литература, могат да получат достъп до електронната библиотека на БСУ. Получават и достъп до електронните ресурси на университета. Една голяма част от тях се разбира се и с директно влизане в сайта на университета, където е рубриката научна дейност, има електронна библиотека. В тази електронна библиотека не само студентите, абсолютно всеки един човек може да влезе и да прочете. Хиляди страници се крият там, но ако някой има желание да прочете определен учебник или определена книга, прави запитване до библиотеката и ако има в електронен вариант, библиотеката я предоставя. На 23 май Бургаският свободен университет трябва да връчи няколко стотин дипломи на своите абсолвенти. Тази година обаче тържествена церемония няма да има, посочи ректорът професор Христозова. Милен Цветков, който стана жертва в нелепата катастрофа с другиран водач, може да стане повод най-после да спре тази безнаказаност на хората с връзки. Тази ужасяваща българска традиция, законът да не важи за всички, трябва да бъде прекъсната. Това каза в интервю за Канал 0 журналистът от информационна мрежа Bluelink Павел Антонов. Факт е, че Милен Цветков наистина е невинна жертва на един другиран водач. Но за мен по-скоро той е жертва на системата, посочи журналистът. Зловеща
наложила се у нас през годините система на неравноправие, система, която дава възможност на определена тясна група хора, близки до властта, да се чувстват безнаказани, да се възползват от двоен стандарт при правораздаване, при налагане на законите. Случаят Милен Цветков обаче извади на преден план тази зловеща и прикривана през годините система, защото той беше твърде известен. Защото подобни инциденти, подобни епизоди с самозабравили се хора, защото не мога да кажа, че са само младежи, които се чувстват безнаказани, са преживявали много българи. И имаше подобни случаи през последните десетилетия, през последните няколко години дори, при които се оказваше, че извършителя по някакъв начин е свързан я с прокуратура, син или дете на прокурори, я с политици, и някак си им се разминаваха наказанията. Така че в този смисъл бих казал, че Милен Цветков е жертва наистина на една система. Неговата гибел е трагичен инцидент, за който много се надявах, че може да предизвика нещо положително като ефект. Най-малко да излезе на повърхността този огромен проблем. Дали ще има справедлива и адекватна присъда, предстои да видим. Защото колкото и да се увеличават присъдите по закон, ако съдът не ги прилага, зловещата система ще продължава да работи и да убива, а престъпниците ще остават ненаказани, посочи журналистът. 1 600 000 лева дава Министерство на образованието, за да бъде доставен безжичен интернет в ромските махали. Парите ще отидат при двата мобилни оператора, А1 и Viva.com. Безжична мрежа ще се изгражда в част от кварталите Долно Езерово, Горно Езерово и в целия квартал Победа в Бургас, в Сливенския квартал Надежда, в факултета в София, в Столипиново и Шакер Махала в Пловдив, както и в другите големи ромски квартали в страната. Министерство на образованието и науката посочва, че целта е подпомагане на дистанционния учебен процес. В ромската махала в Бургас вече от няколко дни се работи по изграждането на новите Wi-Fi зони. В този квартал сме монтирали 16 различни, на 16 места точки Wi-Fi оборудване, което ще може да се ползва от учениците. Обществената поръчка за намиране на изпълнител на проекта е била в сила по-малко от 6 часа, обявена на 8 април и изтича на същия ден. От сайта на Министерството на образованието става ясно, че 2 от 3-те национални телекоми ще изпълняват проекта. Единият ще прибере 810 000 лева за изграждане на оптични кабелни мрежи за Wi-Fi в махалите в Бургас, София, Кърджали, Видин и Пазарджик. Другият голям телеком изгражда трасе в част от кварталите в Бургас, в Сливен, в Благоевград и в Пловдив. Той ще получи повече от 815 000 лева. За изграждането на тези точки държавата, в частност МОН, ще заплати повече от 1 600 000 лева. Като ромските деца ще имат възможност да се обучават по-малко от месец. В момента това се случва чрез медиатори. Те ходят по махалите и раздават материали на децата. Здравейте, казвам се Алден Стефанов. Вие ме знаете като Каракаш. Моментална реакция последва от браншовите организации на телекомите в страната. От тяхна позиция става ясно, че местни кабелни оператори вече имат изградени мрежи в тези квартали. Точно в тези специфични места, махали, всъщност наши колеги от сдружението, което аз представлявам, както и други колеги, които не са част от сдружението, имат отдавна изградена оптична инфраструктура, имат достатъчно брой клиенти и да, знаем всъщност, че големите телекоми нямат присъствие вътре или поне не навсякъде в тези махали. Тоест, дали това е неразбиране на пазара или някой има друга мисъл да възложи точно на едно и на Viva.com тази поръчка, аз мога само да гадая. Това, което е смущаващо, че парите, които са дадени за такъв проект, за пускане на Wi-Fi в съответно ромските гета, са прекалено, всъщност са безумно много. При условие, че бяха ползвали оператори, които имат изградени мрежи в тези населени места, ще излезе нещо, което ще е стотици пъти по-евтино.
Според детайлите от проекта, когато изтече 3-месечния срок за безвъзмездно ползване, новоизградените мрежи ще бъдат пренасочени към училища, които са избрани от Министерството на образованието. Наше проучване показва, че през 2018 и 2019 година от Образователното министерство вече са инвестирани близо 15 милиона лева за изграждане на Wi-Fi зони на 1105 начални, средни училища и гимназии от общо 1963 в страната. Община Бургас и Министерство на регионалното развитие и благоустройството подписаха договор за безвъзмездна финансова помощ по проекта за обновяване и внедряване на мерки за енергийна ефективност в сградата на Бургаската пожарна. Финансирането на проекта идва от оперативна програма Региони в растеж и е в размер на 521 030 лева. Част от средствата осигурява Община Бургас като задължителен процент съфинансиране. Предстоят дейности по ограждащи елементи и инсталации, подобряване на експлоатационните характеристики на сградата и осигуряване на достъпна среда за хора с затруднена мобилност. Проектът се очаква да повиши статуса на двете сгради на пожарната в Бургас. Очакванията са спестената енергия да достигне около 65% и да бъдат намалени въглеродните емисии във въздуха в този район на града. В същото време ще бъде подобрен комфорта на работещите в сградите 143 служители, както и този на повече от 8000 граждани годишно, ползващи административните услуги, предоставени от институцията. С изпълнението на проекта ще бъде удължен жизнения цикъл на сградния фонд на пожарната. Маските на открито вече не са задължителни у нас, те обаче остават задължителни в закрити помещения и автобусите. Пандемията от опасния коронавирус доведе до промяна в начина ни на живот и мисленето на хората. Психолози твърдят, че дори да не са задължителни вече, много хора ще продължат да ги носят заради своята сигурност. Налагането на маските в живота ни бързо доведе и до модна вълна в техния дизайн. В различни цветове и форми всички се опитваме да изглеждаме красиви, дори с закрито наполовина лице. Освен в различни цветни платове, вече има и прозрачни маски. Идеята е, разбира се, да ни предпазят, но и да покажат хубавата ни усмивка, а дамите да продължат да си слагат червило и то да се вижда. Един вид мярка в подкрепа на козметичната индустрия. Особена суетност проявяват жените, тъй като никак не е приятно да си купиш скъпо червило и после да го изтриеш с маската на лицето си. На 2 май Православната църква прославя свети цар Борис Михаил, покръстител на българския народ. Покръстването на българите е процес, който завършва в периода 864-865 година. България приема християнството от Византия, като този акт е предшестван от сключването на дълбок мир между двете държави от цар Борис I и византийския император Михаил. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на канал 0.